نهتم الدين با با ما بشلون دسين كوفو Бах, тя скъщата. Всичко има, но оръжие няма. Томикън. Не, так му казах Томикън, като го намерих. Тъс голямата къща мисля, че има някой. Фърст идва някой. Да, той му видя май. Не, от нашата страна, е така. От другата страна на това е. Под моста сияше. Тук да съм маркирал. Сега на моста има. Ама има един от наша страна. Те са много наточени. Поне това дете е най-близо в тази.
Къде умрявате за? Имаш компенсатора? Един. Той сигурно е вземал демидж от фола. Спрева. Чиса. И почна стреляш. Кога са хилна? Тъй.
Като не иска да кажеш ти. Този дед на убит, този беше последния дед го наточи той.